Здравейте хора, ние ще играем. И както виждате всичките си такива тапанари, които търпаме за тях. И Тук сме с Водо, Марен и Димчо. Аванс Мастър. Да. Играта епизода е доста интересна. Но. Как се учи? Да. Значи при нас коша. Касиопе е лоша. Много мисля, че има. Владо, Брат, че мисля тук. Хвана, да. С миньон. Що да? Трябва да фарме. Вода е с треш, само да отбележим. Аз викам кума лайк стила до около. О! Как... Ай. Брат, не брат. Направиха. Пак. Каква е тази спад? Така. Това е тъп. Опа. Айде, ръпна. Дай бе! Дай му бе! Как са спалпахте? Това, брат, не... Това не е... Ние топа ги убиваме. Аз ще спирам W-то. Сега се спалнах. Това не... Ако искате му е менка, бе. Вай, а защо го дърпаш да... Има овцо, бе! Яр. Ова, так супер! Кенсър. Кенсър. Топа още по-голям кенсър. Защо си мисля, че само аз така в идваме? Защото само Виж го негрото, бе! Дай му на негрото, бе, дай... Дайте на черния, бе. Очи си. Тъпъй го. Не. Дай, живея. Малко кенсър за нас. Бе, защо? Мачка, бе. Това е си ви на бота, момчета. Брат, отивам повече от тебе. Казах Си и мейн някакви... блицкранка. Бица ми четвъртите му играл. Ние сме може би най-кенсърските неща. Не, та. Крас. И нещо е. Марене, за какво ти е това за кризми? Нали си АП? Аде ще съм. Какъв ади на училище тъпли си, бе? Водим ги по килове с един, кил, пак. Абе, брат, това е... То па се отказаха Да. Ей. Тъпъй го. Какви е на кола? То току-що с добра. Току-що с... Да. Аллах Акбар! Владо, аз се ръковам. Ей, кажа, Да, и аз. малко и бъде. Мачка бе! Брат, какво хващам? О, майко, ние ги съсипахме тия на топа. Вече... Вода е 3-0. Аз съм 2-0-1. Аз съм 0-3. Ай, ние ги смачкахме, бе, тази игра му такива кенсърни игри. Забавни са, харесват ми. Повече Аз вече си купих Stellaris Gage.
Владо, като фаниш някой, аз го фащам между това. Сейчас я понял. Ей, сега ти. О, бейбе! О, бейбе! Айде, айде. Ой, ты! О, А. къп Браво, ви, Димитре! О, сърце не ми дава просто. Брат, Съжалявам ги. А, не, това На клипа ще гледа какво става на ботле, иначе нещо. защото ще има някакъв много. дай бе. Да. О, канцер! О, това видим с него. Брат, каква е таска? Към нож. О, кой беше пукнал? Ако беше пукнал. Ай. Ей, виж как се играе, блин. Ай, О. по-хора. Хух, механик! Те толкова забавно. Значи, аз Стига вика. до всички зрители. Ало? Да, до всички зрители на този канал на Калян. Искам да кажа, че се мечтах да направим този тим от 2 седмици. Най-после по случайност, даже не го планирахме да го правим такъв тим. Cancel. Fucking cancel team. И го направихме. Просто уникати. Сега това ще си го взема на соло. Аз даже не си бях пуснал W. Явно двама от частите ни изчезнаха. Аз съм плачещо бедствие. Да, ми казах, че липсват. Да, трябва да дошъл от вас, защото много кесър му е станал. Каляне. Не имам. Имам. Тук за последният нещо изчезна. Тишина. Знам, че затвориха ли или просто чили. Не знам какво е. Там да, ако случайно се заглуши. Обаче, майко, толкова опе. Само той ги дърпа. Айде, заминахме. Чет! Ще го бият един кенсъл. Там те май затвориха, я да видя. Един е тук още. Кой там? Води. Тук съм мютнал съм за малко, ето ще дойде. Добре. Аз май ще се доковам. Не, ще се бъде 200 там гол. Окей. Толкова опити не съм имал. Ако искам пак че бота да го... сега ще дойде да ганка на бота. Щом това топлина нещастника, си мисля, че може да му се размине, се вля. Мариане, не бе, идиот. Виж какъв съм дух. Франко е... Това нещо Владимира много почна така да стане пикна да бяга. Фак, така поизън. Как се е при Владо? Шет, убиха ма, шутдаунаха ма. Ако е Владо, ще го шутдаунате. И Владо. Стана за и двамата дабъл. Аз за малко ще издухам на се зрители, извинявам се. Как се чу, човек? Казвайте, What the fuck? зрителите се извиняват. Можеш ли пусти? Само че аз... Владимир ще яде бонус, ма разни страната приема. Мисля, че ма подплащи, като се опира, бе. Толкова смих. С Марианши. И ние спада човек. Той го дърпа, аз го стъмвам и го ухутваме.
ще отиваш, бе? Явно ме е паднала батерията. На кое? А, ти не съм това, Бой по екото е, не му дай да диша. По еко ще яде бой. Аз съм... Двамата ми смахме. Я си дам. Ах, не, толкова не. Фак, го направих, фак. Айде. Имаш ли плашени? О, холи шит. О, майко, всички ти озамяхи, майнаци. Дай му, бе! Айде, дай. Дайте, той няма фанка, това мато митка. Това е толкова добро комбо. Толкова съм си. След малко отидем да оправим бота. Така е. Ти мазна. Владо, служи латка долу, зад негара, служи латка зад негара, пред негара. Да, сериозно, някакъв сайт не пуска, сериозно, добре, добре. Той... Да, защото много па батерията. Това просто... Ага. Дима умря. Къде си го взимам това? Фак. Какво? Каско ма. Айде, рип. Лутвай, бе, лутвай. Атка. Все му... Колен 8-4. Лап. Вие ти ли имам, да? Искам да играем още такъв тим, просто. Не. Те гънкички ми разбират къде са и си пак да ми изчезна. Така си да се брат. Но може да паднеш от така. Holy shit, как го хвалах. Да, има инсейн оцелвания и мисли. Владимир е дразнеш обаче. Да, пикня. Бягай! Реално нет. I will revenge for you. With my Amumu skills. Младяне, сега съм само аз. И Владо, който е на топ нива. Да си. Това между другото се видя. Добре. Да кажем, че не съм бил аз. Бил е някой друг. Вау, колко демечна точно това много е. Ало. Лаха да бар! Какво е това, бе? Ти дойди. Да, дойдох. Само поканих се в скайпа. Пак бе? Мариан за какво съм бил 2D, бе? Човек. Идвам да ги лутвам. Така е. Гледайте. Пак. Да, някой ми... Така си опея нерв, бе. Това нещо. Кенсър не е твърде слаб, аз стане могъщ кенсър. Ако фокусира ми нея, тя би най-надежно всичките. Аз просто ще си взема ладмок. Не, Warmok тя помогне. Касто би много демидж. Правя ти Magic Resist. Да, бе. Някои ласки не ги остават на дева. Аз почвам да риба. Безкрайния плач на линия.
Ах, ма. Blitzcrank точно механик. Типа натъпал. Мага не идвай. Чакай. Ай. Може да хвалиш и това. Сигурно. Така, Мариана, хайде идвай за Ай. Казвам съм кенсър на този свят. О, holy crap! Майко, какво съм да умря? Задна ли го е? Малко е не, брат. Малко, взимай го. Пак, мисля. Имаш 4 секунди кулдаун, какво да виж? Аз имам 1,6 секунди кулдаун. Какво ревиш? Този. Fuck you. Ама няма даш. Воним ги по килове, катял си Май знаеш. тая пача няма. Ооо, тя беше много. Бе! Убий пикнята е. Битя, бе! Трудно да се върна с Харикейн на треш. Аз взех си кила мазо. Марям. Стига вика, бе. Ще дели. Защо сега де Наутилус безкоснено е? Напълно мално е, брат. Аде ли? Аби аде ме. Трябва да апе. Айде зако. Брат, събрали си айтемите, мога да правя соло барон. Да, бе, знам това да. Направих го, ти ма видя. Айде зако, че. Идете бе, аз слушам тук. Реально спами W, то няма да ти свърши. Може спамиш W да го стави. Да, ама то продължава 4 секунди. Иначе може да го спамиш до безкрай. Аз това го научих по лабунския начин. Глей, може да спамиш до безкрай. Ти на кой ще късваш, бе? Това беше тук. Това беше мисля. Аз съм бак. Брат, просто толкова е мощен та атак спид. Аз съм мъдър. Ама му подгибна. Ред пъф е мой. Просто спами W, W не трябва да стоя никога. Чай сега, гледаш какво става с кулата? Гледам аз какво правя. Виж ма. Лака бат! Ето мангала. Виж да вземе това. Не ги бяга. Ти си хиби това, брат, виж ма какво правя. Това кое? Cancel world! Роксит се казва. Не се разбира. Дуп. Лашна кръстата. Ти сериозно на мен ли искаш, бе? Много се... 250 так спит ли има? Да, тук беше така. Чак такова. Как се хилиш? Събира да се вземайте. О, вече лав мога да ми работи, вече съм безсмъртен. То, там пикняка може да направи нещо. За Rapid Fire, след това... Rapid Fire кена, науча Rapid Fire. Те ще им. Току-що мисля, че... бах. А не, аз добре съм. Ще си го правя. Добре, като трябва да го вземе. За малко ми беше спрял нещо звука на микрофона. Но не да не клипа, ама... Не да знам. Гледай топ кора. Убиха, ма те бяха питима. Виж ма. Holy shit. Какво си ти, бе?
О, това е по-гадно от тази. Това ще взема една Титаник, хайде. Много ми смеше, брат. Ах ти. Много ставаше да не спечелим с Блицкранка му треш. Ах ти, Ритилиус. Аз не знам дали някой преди нас е правил това нещо, обаче. Край Уникално. ли се? Кай ли се? Ма са крито. Че, уж на пост, оставете го да пуша, моля се, искам да видя как, искам да гледате как ще умре. Колена. Ай, GG. Не дейте послушвайте, бе. Добре, бе. Отива за ушно, докато можеш. Еми, те не мога, брат, ви филм. Ай, не свърши. Чакай. Свършвай, Марене, где свършвай? А, фак. Они питнята! То те милиони свършиха. GG, абонирайте се за Калянско, абонирайте се за Баланс на БГ, да залайквайте клипове. И така сега играе треш топ. Но ясно. И до следващия път. Чао.